Ya да. Не, имам си цяла кора. Добре, айде. Готова ли си, зади Валентина? Давай. Ти видя, че съм ти внела една кора яйца. Верно ли? Маля, ще показа бивна, бе. Ай, стигаме. Качество и надежност. Desktop.bg е правилният ти избор. Използвайте промокод PERSI, като така помагате изключително много на мен и каналът ми. Онлайн, после на онлайн драфт и сега ти трябва да избереш целия отбор, нали знаеш? Е, знам, ама кам ги. Помниш ли как беше? Е, помним. Кам ги бе, идат, ето ги. И бираш, така. Ай сега първият футболист. Не, това схемата първа, аз ще изберем схемата, че пък ти... Да. Първият футболист са теб днеска. Втория. Кой? Това момче ли? Mm-hmm. Добре. Нападателите да видиме. Ще избереш нападателите. Първия. Той ли? Кой? Mm-hmm. Кой? Покажи ми го. Той е първия, който стои. Mm-hmm. Ти, бабо, как ги избираш, бе? Що, не е ли добре? Еми, ама как ги избираш? Как преценяваш кой избираш? Е, така по симпатия. Вие тук кой ти е най-симпатичен? Първия пак. Пак ли първия? Да. Добре. Те тоя третия, така да речем. Да, готово. Ай са. Добре ли избирам? Добре избираш, бе. Тук кой избираш? Тук избирам четвъртия. Тук избирам те тоя третия. Добре. Ти трябва да избереш са? Да. Избирам те тоя четвъртия. Той е ли? Аха. И той е голям бъвец? Да. Приятно момче. Добре, сега? Те тоя петия. Последния? Да. Оно добро ли е? Кое? Петото. Петото момче ли? Аха. Ми не е лош. Комчи от Гърция. Това втория. Ааа, ще така. Е, що не аресва ли ти? Е, па добре, ама защо го избираш него? Еми, що ми е приятен. Тук кой избираш? Тука избирам... Но са всичките добри. Те тоя втория. Втория? Да. Добре. Та друг кой избираш? Втория. Так ли втория? Да. Бутайши натам с един път и цъкаш зеленото. Да. А, така, браво. Е, така, много лесно. Сега тук... Избирам те тоя последния. Той ли е много голем обец? Да, добре. Приятно момчен. Последния. Пак ли последния? Добре, много добре ги избираш. Ти ги разбираш нещата според мене. Знам, пичо, вие как мислите в коментарите, баба, разбира ли ги? Първия? Да. Добре. Добър ли е? Добър е. Тук кой избираш? Мен ми аресва. Избирам те тоя третия. Той е ли? Аха. Тук кой избираш, баба? Те тоя третия. Пак ли третия? Да. У-у-у. Приятно момчен. Това втория са шапката. Това му е косата. Ама нищо. Коса ли му е това? Да. Е, не е ли шапка? Не е шапка, това му е косата. Тук кой избираш? Той е. Ага, той откъде е? От Аржентина. Добър ли е? Добър е. Тука? Тука. Те момченци ми се види. Приятно. Добре, не го избираме тук, защото ти е приятно. Сега остана треньора само. Кой ти е треньора избираш? Тето. Що той е? Е, що ми е приятно, момче. Вижка се е засмел. Добре, готова, ама направи целият отбор. А? Сега после аз само ще го подреждам. Това ти е второто участие. Хората ще искат да участваш в още доста видеа, така че бъди готов за още твои прояви. Колко харесвания да съберат на това видео за тебе? Безкрай! Добре. Безкрай харесвания за баба, да знаете, пичове. Браво. Готови сме за... Имам на Жизел нещо? Не. Челата
Така. Ай, бабо, че почвам да снимам. Няма да ми гасиш лампите. Да. Айде, че снимам, бабо. На баничка. И така, приятели, нека видим сега на баба изпълнението. Бих казал, доста класен състав направи баба. Давид Уис имаме тук. Имаме Кавани. Имаме Димитри Пае. Да не казвам кой. Извинявам се. Според мен е невъзможно да бъде направен, но все пак ще се опитам. Ще влезне Крос. Ами добре, това ни е състава, приятели. Баба направи не чак толкова лош състав. Дали ще се справим с него? Не забравяйте палец нагоре, ако желаете още видеа с баба. 1000 харесни е за баба, ще се бъдат предостатъчни. Започваме. И така, нашето поне задръжния драфт след този, който направи баба, ще го видим ли сега? Да, това е 100 кемистри, Неймар, виждаме Гарет Бел, Гризман, Серхио Рамос, син. Това ще бъде сериозен, сериозен побой над нашите момчета. Но да видим дали драфта на баба отново ще успее да покаже, че е истински класа. Единствено драфта на дядо, бихме един играч с него и след това ни дисконектна, когато биехме втория. Минимизирани се нещо играта, но да видим сега драфта на баба какво ще направи, приятели. Не забравяйте, дайте палец нагоре, ако искате още такива видеа, продължаваме. Уу, това трябва да дуспа! А, пичове, това трябваше да дуспа, извинете, ама това трябваше да е абсолютно дуспа, сори много. Мале, мале, толкова натиснахме, бе, браво, бе, момчета. Толкова го натиснахме такива, бе. Кавани! Майко мила, късметът е огромен. За 9 минути го размазахме от атаки. Доволен съм до момента от играта ни. Да видим сега какво ще се случи. О, ще отправи ли той добър изстрел? Това е нарушение и то доста грубо. На Гризман, което за мен е за чист картон, но няма да коментирам. Нали, аз не разбирам. Абсолютно незаслужено допускаме падение в 28-та минута на матча. Виждате колко удара отправихме. Един удар той има към нашата врата. Един гол. О, нелепо. Сега ще мени 15 човека отзад. Ето го шансът ни! Кавани! Сам също врат! Боже мине! Аре бе, братле, бе, какво правите, бе, пичове? Вие добре ли сте, бе, човек? Третия му удар към вратата, втория му гола. Вие добре ли сте, бе, пичове? Каква е тая защита, бе? Какво се случва, бе? Майко мило, какви са тия спасявания, бе, човек? А то дали не е блокирана топка, всека една, бе, братле. Сега почва с пейса на Бейл. Човек, каква просто е подигравка. То Марон е ужасяващ. Браво, Рули. Абсолютна мизерия. Погледнете нашия отбор, погледнете неговия. И той заслужава да спечели срещу нас. Това просто е подигравка. Това просто е подигравка. Всичките му 10 удара, които са... Всичките му 10 шибани удара, бате! Да ви е било интересно, ако искате още такива епизоди с баба или с дядката, давайте вашите мнения в... коментарите, ще има още такива епизоди. Така че чао, чао, приятели, и до скоро.